Криси, честит рожден ден от името на цялата книга и ти пожелаваме много здраве и много да ни дадат от колегите. Много да ни дадат. Букет е там. Толик. Последно ли ще стане? Не, Аз как да дълбини. най-важните, Направо. имам в касичката за мечта. Мотор, нали? Така ли? В касичката за мотор. Не, да, бибеле. Малък Само да мисля. Кой? Ще ме пригласиш ли? Днеска сутринта и викам, идва с зъбите и ще целувам. Ще се разписвате. О, майко мила.